днеска я срещнах и ме досрамя да я заговоря. Бях седнал да рисувам на центъра и да протоколах и тя мина с колелото. Ти ще имаш приятел, който може да бъдат и може да ти лави носиш вътре. Чакай. И какво стана? Чакай. Ще изпее една песен, посветена след на нея. Thank you.
Почини и спи на безалкона, почини просто това. Браво. Почини наш. Браво. Дай тапа, вижди, защо. Тапа, вижди, да умори, да е. Взимай нашата момче. Аз